Госпожо, как се казвате Вие? Виолина Ланг. Откъде сте Вие? Аз идвам от Австрия. Аз съм родена в Плевен, идвам от Австрия. Сега живея в Австрия от 12 години. Ти имаше здравословни проблеми с твоето семейство. Да, всички сме болни. Какви проблеми лекувахме? Ами мъжът ми почти беше умрял. Не почти, ами се смята като чудо на медицината там в Австрия. Да. С пукване на аортата. Да. И след това го закараха с хеликоптер. Само това го спаси, че имаше за помощ хеликоптер. И беше много зле след три операции, една след друга. Дойде си от, как се казва, от български такова... Кое? От болница? Както банки, дето ходят. От санаториум? Санаториум, 5 седмици. Да. 5 седмици в санаториум и си дойде 55 кг. 55 кг. Да, и защо не можеше да яде. Да. Нямаше никакъв апетит. Едва вървеше и започна да пие сиропчето за... Общо укрепване. За укрепване на имунната система, което даже много му беше вкусно. Да. Сиропче. И оттам започна, може би няколко дена след това започна да се храни много хубаво. Да, той сироп е известен с това. Да, няколко дена започна след това да се храни. Как е сега? Много добре, тук може да се покаже, ако иска. Да, ще го покажем. Това ще е по-шесед. Да, сега ще го покажем. Много добре, работи по цял ден в градината, има повече сили от мене. Да. Да. Добре. Сега, ти също имаше здравословни проблеми. И билките той ги пие. Да. Билките там, които ми ги изпратихте. Да. Да. Сега, да. Ти прави една рецепта за жлъчката. Да, правих рецепта. Не си видяла камъни? Не, видях ципички вътре само. Да. А кръвното какво стана? Кръвното, аз не съм го мерила, обаче се чувствам много добре и ми е много спокойно пулса, който преди направо тупкаше. Да. И мога да се качам по стъпалата нагоре, което от години наред не можех, без да се задъхам. Тичам нагоре по стъпалата. Добре. Това намирам разликата. Преди малко имаше проблеми с гръбначния стълб, ставите, да. Които ти не ги усещаш. Не. Ние сме свикнали с болката явно. Аз ти направих една процедура. Здраве, да. Какво стана? Много добре се чувствам. Всичко мърда, топло, тялото е топло. Имах даже след катастрофа в Америка, имах, не може да си завърта врата, даже сега като колата, когато карам, не мога да се обърна на заден ход. Сега врата ми се мести във всички посоки. Да, ето, аз ти казах, че... назад отива. Ето. Да, както преди. А това не можеше да го правиш? Не, няма така. Аз обръщах цялото тяло, за да карам на заден ход. Цяло, завърхте се цялото. Ами това са основните неща, да. Които сме лекували. Да. Аз много ти благодаря за този запис. Да, и сега ще видим новите тези, които ги открихме. Да. И ще имам даже, доколкото разбрах, изваден погрешно бъбрек. Да. Да, верно, че левият ти бъбрек е изваден погрешно, защото той не е имал проблем. Кръвно. Кръвно. Да. Той е било от други неща. От друго място, откъдето го оправихме ние. Да. Много ти благодаря. Да. И аз много благодаря.